И здравейте, ние играем национална лотария за спечелване на точки. Ако спечелим, участваме в жребиите за кола. Алфа Ромео. Ето, сега ще гледате. Който иска, може да регистрира своите билети и да влезе в този сайт, където може да играе за големия джакпот от 200 000 и 400 000 точки. Сега на мен ми се паднаха 200 000. Гледайте сега как се играе. С по-голямо и по-малко. Тук имаше една грешка. Мисля, че по-голямо. Не, но печела едно участие. Старт нова игра, защото тук не ми вървеше. И играя за 150 000 точки. Едно. Сега по-голямо. И 10 000 точки, право на 2 участия. И сега ще започнем нова игра. Сто и 50 000 точки, пак ли? Пропусни анимацията. 38. Ще избера по-малко. И то става. Сега ще избера по-голямо. По-малко. Сега пък по-голямо. И сега пак по-голямо. Не, това е грешка. Вие направихте първата си грешка. Имате две възможности. При следващата грешка ще играете за точки, но сега ще правим пак същата работа. И сега по-малко. То се случи. $30 000 точки. Влезте и вие в този сайт. Сега ще приключваме. Това беше нашият шанс. Не мога повече. И влезте и вие в този сайт, за да играете. А сега довиждане.